Canis lupus и Homo sapiens. Едва ли има други два вида с по-сложни и по-противоречиви взаимоотношения? Вълкът и човекът делили ловна територия и плячка в древността. По-късно се научили да живеят заедно. Представители на сивия вълк били опитомени от човека, за да дадат началото на стотиците породи кучета, които познаваме днес. Счита се, че вълкът е първото опитомено от човека диво животно. Одомашняването обаче на някои други видове, като например дивата овца и развиването на скотовътството, поставя вълка в ролята на враг на човека. Хищникът става нежелан гост около човешките поселища, където кротко пасящите домашни животни са несравнимо по-лесна плячка от бързата сърна или заек. С течение на хилядолетията този конфликт се задълбочава. Човекът обявява война на вълка. Първоначалната причина за преследването му е била необходимостта да бъде държан далеч от добитъка. По-късно склонността от човека към убиването на живи същества за спорт води до унищожаването на вида на огромни територии. Ненавистта към вълка е дълбоко вкоренена у хората. Писателите от древността го използват в произведенията си като символ на злото. Римският поет Вергилий пише: «Сграбчва свирепият вълк крехкото агне сред напразните ридания на блеещата майка». Тази омраза прераства в страх през средновековието, когато поради непросветеност и вяра в магията, хората, болни от прекомерно окосмяване по тялото, били смятани за вълкулаци. По онова време човекът започва да приема вълка и като заплаха за самия себе си. Но въпреки безбройните легенди, че вълци нападали и убивали хора, никъде не се срещат документирани доказателства за това. Заслепени от негативната нагласа към него, съвсем забравяме колко важна и каква уникална роля има този вид в природата. Улавяйки слабите и болни животни, хищникът изпълнява предназначението си на санитар, като предотвратява разпространението на зарази. Съвсем различно е отношението на коренните жители на Северна Америка към вълка. Живеейки в хармония с заобикалящия ги свят, северноамериканските индианци обожествяват определени видове диви животни. Така някои племена се идентифицират с вълка, тъй като те водят същия живот на ловци като него. Наричат го братко вълк и го приемат за свой покровител. Белият човек обаче води ожесточена борба за унищожаването на вълка. В началото на 20 век огромен дял от територията на Северна Америка остава бяло петно без присъствие на вълка. А в Европа вида се запазва само в източната и на изолирани места в централната и западната част на континента. България остава един от островите, където вълкът все още намира убежище. В миналото българинът е успял да намери начин за съвместно съществуване с това диво животно. Народната мъдрост доказва, че нашенецът не е бил така краен във вмешателството си в природата, както западноевропееца. «Гора без вълци не бива», е казал народът ни. За съжаление, социалистическата власт от онова време внася нови разбирания за правото на съществуване на отделните видове. Дивите животни биват разделени на вредни и полезни. В началото на 60-те години на 20 век у нас излиза указът за борба с беса, с който се обявява война на вълка и останалите хищни животни. Стремежът е да бъдат изтребени до край. Приема се най-масовото и най-бързо действащото средство за унищожение – силната отрова. Инициаторите могат да се похвалят с успех. До началото на 70-те години в страната едва са оживели около стотина вълка. Вида се разминава на косъм с участта, достигнала го в Западна Европа. Защо ние хората правим това? Заради предубеждения? Защото считаме, че ни е отредено да направляваме естествените процеси в природата? Или защото просто не желаем да имаме конкуренти? Цяло десетилетие оцеляването на вида у нас е под въпрос. По-късно, благодарение на своята приспособимост и екологична пластичност, вълка започва бавно да се възстановява.
А това спомага и за възстановяването на някои видове хищни птици, станали жертва на безотговорно разхвърляните отрови. Лешоядите, които се хранят с мърша, са зависими от вълка. Убивайки, за да се нахрани, той осигурява храна и за тях. За щастие днес вълка отново намира своето място в горите на България. Но пред него стои една нова, жизнено важна дилема – липсата на достатъчно хранителна база. Поголовното избиване на дивите животни през последните 10 години доведе популациите на много от тях до критично ниска численост, а горите ни превърна в пустош. Анализът на хранителния спектър на семейство вълци, направен по Програмата за изследване и опазване на вълка в България, доказва, че през последните няколко години значителна част от менюто му са скитащите по сметищата около селата кучета. За да оцелее, вълкът разчита все повече и на домашните животни. В тази ситуация отношенията човек-вълк се изострят. Желанието за преследване и унищожаване на вълците се поражда отново. Но в България и до днес е жива една традиция в охраняването на стадата добитък, която е дала възможност и на вълка да оцелее. Водени от нуждата, скотовъдците селекционират в продължение на хилядолетия пастирските кучета. Те и до днес се оказват най-ефективната и във всички случаи най-природосъобразна защита на домашните животни от хищници. У нас това са каракачанските кучета. Оцеляването им е свързано с това на вълка. Има ли вълци? Овчарите ще търсят добри пазачи. Има ли ги тях? Ние ще се умеем да съхраним символа на дивата природа – сивия вълк. Но преди всичко трябва да го разберем. Той не е наш враг, а напротив. Той е първото диво животно, с което някога човекът се е научил да съжителства и му се радва и до днес. В следващото ни предаване ще научите повече за каракачанското куче – неотменен помощник на човека, животновът през вековете.